Здравейте, приятели! Сега ще гледаме Байван, ама този път е до половината, защото сега се пускам. Помогнете за увеличаване на продажбите, потенциалните клиенти или трафика на сайта, като представите бизнеса си пред хора, които активно търсят в Google продукти или услуги, които предлагате. Подобно на... Сега има ли сигнал? Поместваме тук и то да стигне до тук до 6. Какво стана, Иване? Ще гледаме ли телевизия или не? Спаска, давай ми сертификата. Чакай малко. 78,49 е телевизията. Разбираме се. Тук и то ще тръгне. Тук и то ще тръгне там. Това влиза в телевизора. Това влиза тук. И това влиза в... Айде, какво ги чувъркаш още 10 кабели, бе? Не стана ли вече? Мисля, че стана, Спаски. Ай! Така, мисля, че всичко е както Георги беше казал. Айде. Готови сме. Тък му на време, Спаски. Мача почва след 5 минути. Аборигена! Добре ли, аборигена, няма значение. Стана само да вкачим този кабел и сме готови. Чакай, Иване, чакай! Какво стана? Късметлийското каренце е паднало. Сега всичко наред е. Да. Страхотна картина направи този телевизор, Иване. Аз ти казах, че е голяма работа. Това е мен. Да.